работя по партиите рано. То се издава от екип на специалната органистика в катедрата по общо и европейско и балканско изпознание на Софийския университет. И ми се стори в редакционната колегия, че е хубаво да споделим опита си до сега и да поканим и нови автори за бъдеще. Радвам се, че тук са наши студенти също така, от специалност балканистика, колеги от различни близки научни средища, институти, от Института по балканистика при БАН, от Института по литература също така, от специалност румънска филология и разбира се и от факултета по математика и информатика на Софийския университет. Така не бързо да кажа, тъй като колегата е част от екипа и ще не заможа да се включи разговора ни. Да започнем малко към официалната страна и да дам думата за няколко думи на ръководителя на катедрата по общо и европейско и балканско естествознание, доцента Катерина Тълкова. Мерси за възможността да кажа няколко думи от името на цялата катедра. Аз, както и другите колеги в катедрата, бяхме свидетели на процеса на оформяне на списанието на замисъла, който тръгна от професор Румяна Станчева, член на нашата катедра. И вече успешен трети брой издаден на списанието. Едно списание, което се изключително с критичен подбор на своите автори, с изключително високо ниво на статиите, публикувани в него и съответно пък и с много така интелигентно, прецизно, направено оформление. Така че ние от катедрата сме горди, че в рамките на факултета и на катедрата и на специалността възникна и се разви това чудесно списание. Пожелавам от името на всички още много броеве, със същия ентусиазъм, с същото отношение на така, високи изисквания и към колектива, който създава списанието и го списва, и разбира се към авторите, които очакват. Така че очакваме още нататък развитието на списанието. Ще продължа с тази официална не е, но част, в която ще може да чуем накрая гостите. Може би доцент Антоанета Валчева от Института по органистика ще се включи, тъй като тя е научен секретар на Института по органистика при БАН. Но в случая е важно, че в последния брой на списанието публикувахме доклади от последния конгрес по балканистика, който е международен световен конгрес, проведен в София през 2015 година. И имаме контакт във връзка с това много пряк и по традиция, но и в случая с Така бих искала да преди всичко да благодаря на специалната организация за поканата и най-вече за повода за днешното ни събитие, участието на книжка трета вече, според библията, това е добро число, колокови от Кооперативна Карана. Тя действително е едно свидетелство за дългогодишното ни сътрудничество, приемственост между института по балканистика и специалната балканистика на Софийския университет. Така или иначе, действително, благодарение именно на съставителя на книжката, професор Румяна Станчева,
докладите от секция литература на Международния социалистичен конгрес, проведен в 2015 година, намериха своето място. Действително, това е много популярно, тъй като благодарение именно на нашите колеги от Латинистика, фактически добиха така, просто бяха реализирани тези усилия на международната локалистична общност, особено в областта на литературата. Бих искала и да споделя и така своето лично мнение за тази книжка и специално частта с докладите. За мен така, тя е действително мозаично, като че ли представя всички проблеми, които ни вълнуват, свързани с литературата, литературността, извън така, границата между несъществуващите, разбира се, високи и ниски литератури, малки и големи литератури. Така или иначе, тя предлага една много разностранна проблематика, разбира се, свързана с география на литературата, география на историята, с дори геополитика, с присъствието, да речем, така, националните утопии в латинистичните литературни сюжети и, разбира се, специално място отделено и на фолклора, което може би за мен лично се свързва с, така да се каже, идеята дори на Лия Триянов за присъствието на наратив Грунтвасър, наративна река от сюжети, обхващащи, разбира се, митология, религии, която присъства в всички литератури и именно върху нея може би е добре също да се съсредоточим вниманието на съвременните литератори, на литературистите. Така или иначе, за мен сборника е безспорен успех и се надявам едно така ценна придобивка за всички изследователи и почитатели на Южно-Източно-Европейската художествена словесност. Имате пред вас на листовката, на която можете да го видите.
като годишник, той излиза вече за трети път, пак тази година, за да зарадваме колегията с интересни нови разработки в нашата област. Трябва да кажа, че колоквия Comparativa Literarum, нали, може би няма нужда да превеждам, но на латински означава разговор или просветително знание, е едно ефирно създание, няма редакция в материалния смисъл на думата, като стая, зала, в която да се работи. Ние поддържаме контактите си основно в интернет и разбира се, се срещаме като колеги редовно, но по отношение на списанието сме така в мрежата, по-скоро и при създаването. Както виждате, текстовете, това е една от служебните странички на списанието, излизат на три езика. Всъщност каним авторите да пишат на български, на английски и на френски. Английски и френски са по традиция двата езика, на които се общува международно в сравнително литературознание, но разбира се, домакински език е винаги присъстващ, така че списанието ни излиза на трите езика. Това многоезичие компенсираме с резюмета на два езика, различни от текста. По този начин общуването става възможно много широко. Виждате, че сме концентрирани върху сравнителната литературознание и балканистична проблематика, главно от модерната епоха от 18 век насам. Ето и редакционната колегия. Радвам се, че много от участниците в работата на списанието са тук. Доцент Русана Пилери, която е също от катедрата по общо съзнание и специалност балканистика. След това имаме една защитила доктората си колега Дарина Пеломова, която е включена в рамковото списание вече от няколко години. Агустин Желев, който се включи с своите познания и умения като преводач и редактор между френски и английски, което се оказа много важно, тъй като терминология, всякакви тънкости на езика са много важни да са прецизно предадени, за да поддържаме тези три езика на равнищата за четене и от хора, които са носители на езика. Също така привлекваме през последната година още докторанти, които да участват в редактирането, в коригирането, в редактирането на страниците на това списание. Вие виждате имената им, Василина Белева и Борислава Иванова е тук. Може би ще се включат по-късно да кажа нещо за работата си в списанието, които се занимават двете също така с текстове, които публикуваме. И Евгений Иванов, който е завършил румънска филология, след това магистратура по компютърна лингвистика в нашия факултет по славянска филология. И сега е докторант по информационни технологии пак в Софийския университет към философския факултет. И много важните за нас колеги от факултета по математика и информатика, доцент Димитър Бирк, който е тук сред нас и на когото дължим възможността да присъстваме на сайта на Софийския университет и неговия помощ. Писанието се вписва в една традиция днес да има международна редколегия. Това са колеги от различни страни, които приеха да участват в създаването на това списание и с които поддържаме контакти постоянно. При нужда те се включват и като рецензенти на отделни статии. Виждате, че имаме колеги и ако човек се гледа, това са
хора с ясно присъствие в сравнителното литературознание, професор Теод Хайн от Белгия, професор Марк Любен от Словения, от двата факултета на Софийския университет привлякохме професор Милена Кирова и професор Пина Манчева от другия факултет по филология. И също така имаме колеги от Франция, професор Монтандон, от Германия, професор Шмелев, от Румъния, българистката и балканистка Елена Сотюр, професор в Техния институт по източно-европейски проучвания към Румънската академия, професор Анна Сончини от университета в Болоня в Италия и професор Анна Табаки от Националния и Пъргостейски университет на Атина в Гърция. Инициативата на университета да включи изданието си към CEOL, една библиотека в мрежата за Централна и Източна Европа, беше веднага превърната от нашия екип и всяка година качваме нашите броеве, статия по статия, на тази платформа на CEOL, както съкратено се нарича. Тази индексация на списанието му помага да има много по-добра видимост и, както ще ви покажа по-нататък, излизат интересни наблюдения статистически от това, кои статии се четат повече. Ето, попаднах на една такава класация, именно в CEOL, която показва кои от статиите и са показали първите пет, които са били най-много четени. Две от 15-та година, две от 16-та и една от 17-та, но още не са прочели всички изписанията. Мисля, че сега предстои да се прочете и да излязат напред и нови статии. Темите наистина са най-интересните в броевете до сега. Техническия прогрес и метаморфозите на европейското пространство през 19 век. Тази статия говори как осветлението променя цялото мислене на хората, тъй като улиците стават светли. И литературата също започва да пише на тези теми, много често с съжалението, че вече луната и звездите са избледнели, защото улиците са осветени ярко. Една статия на професор Милена Кирова също така влязла в класацията. Тя е за женската литература и за канона, който много често забравя жените писателки. Още една статия от известния писател и литератор Лан Старова от Република Македония, който пише и на езика на Република Македония, и на албански език. Но в случая ни е дал една интересна статия за контактите между и приятелството между Аполинер и Фаик Коница. Също така една статия на Калин Михайлов, която се спира на дневника и трансценденталната красота при Шмеман Достоевски от Бернанос. Накрая се е класирала и статията на Тео Крайн по тази много важна, всъщност в днешно време, тема на сравнителното литературознание за малките литератури и световните автори, как виждате, поместени от него в момента за големите истории. Сега нещо за самата платформа, на която е качено списанието. Тя се нарича Open Journal System. Тя е на свободен достъп всъщност в интернет и върху тази платформа може да се конструира списание. Тук благодарение на колегата Бирус и неговите помощници, ние можем да имаме именно присъствие на такава платформа. Може би не съм много точна в терминологията, но после ще разберем точно как стоят нещата.
Но в случая е важно и това, че в последно време международно много се цени да се публикуват научни статии и проучвания в отворен достъп. Това значи да не се плаща, за да се прочете една статия, а да може да се прочете директно. Смята се, че по този начин знанието става много по-широко достъпно и всъщност се разпространява много по-полноценно. Трябва да кажа, че равнището на едно подобно международно списание се поддържа именно и с един друг критерий, който стана почти задължителен през последните години. Това е анонимното рецензиране на статиите. Всяка статия, която постъпи при нас, минава през двойно анонимно рецензиране и цял един процес на уточняване в случай, че рецензентите имат някакви препоръки към автора, уточняване на това какво може да се подобри, за да излезе статията в най-добър вид. Това е една от служебните страници, които излизат в началото, когато отворите нашия линк, който виждате пред вас. Тук съкратено е представено съдържанието на най-новия ни брой. Заглавието на първата част, която рутира докладите от Конгреса по балканистика от 2015 година, именно литературните доклади, е парс про тото, т.е. част от цялото, и след това литературните Балкани в Европа. Има именно много статии, които засягат и нашите студенти. Мисля, че ще бъде интересно да погледна. След това имаме рубрика със свободна проблематика, изцела нея и в нея ще ви покажа също по-подробно след това какво се съдържа. Поддържаме постоянно и рубрика с рецензии на нови книги по сравнително литературознание, български или публикувани в чужбина. Тук каня много активно да се включат всички колеги и по-опитните и тези, които сега са по-в началото на своята подготовка като филолози, тъй като е много важно да се отразяват новите явления в нашата област. За тази година сме дали срок края на януари, за да получим статиите и да можем да ги публикуваме през 18-та година. Тук виждате самото съдържание на този последен брой. Част от текстовете са, разбира се, на френски, други на английски, трети на български. Виждате, ето тук е тази статия всъщност на Лана Старова, която се класира. Явно контактите между европейските литератури в цялост и специфично някои балкански писатели предизвиква силен интерес. Всичките статии са много силни, Людмила Митрова, Милена Георгиева също с много фотоси, тъй като става дума за художници. Йорданка Бибина на Антоанета Балчева, тук при нас присъстваща Евгений Христакови, която участва в редакцията. На Катица Прилякова от Република Македония. Също много интересна тема е европейския топос в съвременния македонски роман. Защитилата вече доктората си при нас Дарина Теломова ни даде също интересен текст. Радвам се, че един друг автор като Маргарита Серафимова е тук сред нас. Следващата е нейната тема за българските писатели, свързани с Франция, с Лука Заглави, който завършва с София Париж. Друга наша докторантка е Лика Попова, една колега, която е от университета в Испания, Адина
и моя милост. И особено бих искал да ви привлека вниманието и към следващите статии, които не са определена тема, но всичките са посвятителните знания. Франсис Клодон е френски компаративист, който се занимава с литературите и изкуствата. И неговата статия за Хамлет и Дон Кихот всъщност обхваща и въпросите за пренасенето на идеите между литературата и музиката, което е една специфична зона на сравнителното познание. Много е силна и статията на колегата от Лондонския университет, професор Клеопатра Христова, която проследява връзките между идеите на Лоранс Стърн и стигнем до Гогол с неговия нос. Друг колега Никита Нанков, който работи в университета в Съединените щати, също ни изпрати много задълбочена работа, свързана с философията на Сартър. Веселина Делева е наша докторантка. Тя публикува статия, в която съпоставя творби на Елит Шафак и на Добранка Огрешич. Тук сигурно вече знаете за тези писатели от Балканите и сигурно ще ви бъде интересно също така. И накрая, без да с по-малко интерес, статията на Игор Фиати, който ни писа от Италия и който ни даде един от интересни наблюдения върху словенския писател Борис Папо, който живее в Триест и всъщност е част от италианската литература. Също така, тук виждате отзивите за нови книги по сравнително литературно знание. Една книга с именно компаративна проблематика, теми с вариации, литературно-тематични етюди на Клеопатра Христова, коментирана от Светла Черпокова. Също така една рецензия за книгата на Людмила Миндова, която е за южнославянските литератури и която също представлява интерес за нашите студенти специфично. Рецензията е от Антоанета Балчева. И това, което също така се опитваме да представяме, са списания по сравнително литературознание, които излизат по аналогичен начин на няколко езика в различни страни. В последния брой сме представили едно списание Интерлитерария, което има обща тема в този последен свой брой за преводите на художествена литература, на художествена проза. И прегледа на този брой на списанието е направен от колегата Маломир Спасов. Тук малко поздравления, които получихме, както ще го видим, ще говорим, депешите, които дойдоха да ни поздравят от колегите от професор Ван Старова, от професор Тео Каен и от професор Франсис Клодон. Сега идва ред да се включат и колегите, които работят за да постигнем резултати в това списание. На първо място ви дава думата на доцент Оксана Байдери, за да коментира днешния. Това, което искам да кажа. Че това списание, така да обърна внимание на студентите, колегите знаят, че това списание не е на празно място. Тоест ние не започваме специално балканистика и програмата и преподавателите, просто да издадем едно списание, което е част от изучаването на една дисциплина. Професор Станчев вече е създала школа по сравнително литературно
литературознание и чрез асоциацията по сравнително литературознание, което тя основа преди повече от 10 години. Изведнъж се оказа, че много учени всъщност гравитират към тази тема, без специално да са се занимавали, и теоретическите разработки някакси се канализираха, събраха се в мероприятията и инициативите, които професор Станчев организира. Така, след асоциацията, след докторантурите, които професор Станчев организира, пък съвместно по-бърно френски докторатури. Ето, Аглика, например, един от докторантите, който беше по програмата за съвместна докторантура в България и Франция. Следва списанието и още нещо, което се опитваме да правим и вече не се опитваме, вече да правим. Това е докторантура, тъй като аз съм преподавател по албански език, по албанска литература, която е докторска програма, насочена към албаноязични докторанти, заедно с нашата ръководител на катедрата, доцентка Романова. Решихме да се насочим към тази област в езикознанието, българското езикознание и в българското литературознание. За разлика от системата на докторската подготовка, която има в България, че това е още една така следваща степен на образование, и общо взето в докторатура постъпват хората веднага след като се вършат магистратура, в албано езичните образователна система тук на Балканите, това се случва малко по-късно. Тоест, подработват малко, ориентират се, ще се занимават ли с наука, не, и тогава се насочват къде да правят докторантура. И ние решихме, че едно от местата е именно при нас, именно за литературата, тъй като имаме какво да предложим. Тъй като албанската литературна наука не предлага за сега във всичките си 10 и повече университета, в какъв академии, в България, в Косово, там, където е активна, не предлага развитие на съвмителното литературознание, нито пък на балканското литературознание, като системна наука. Вече имаме двама докторанти, хора, които работят, имат своята кариера, но са да се насочили към науката, т.е. не ги обучаваме от А, а да кажем някъде от Ж. И З е сравнителното балканско литературознание. Това решихме така съвместно с катедрата и с Деника Стефанов, и с Стапанова, и с професор Станчева, че е добре именно сравнителното литературознание да бъде това място, където ние можем да дадем нещо, така, нещо по-различно, по-високо ниво, и евентуално пък те се радват, че има къде да публикуват. Знаете, хората, които се занимават с това, биха искали да публикуват това, с което се занимават, и ако в чужбина не е случайно интереса и към книгата на професор Старова. Тя е книга, от която той е дал една статия, тъй като това е сравнително изследване. За бълговите сравнителните изследвания са буквално като капка вода, като оазис в пустинята, така че който ги прави, всички ги четат, нали, извън така нареченото стандартно гледа кой си е капка. Важно е да видим какво още се случи. Така че не е случайен този интерес и се надявам, че програмата, която вече сме задвижили на албански и английски с реални докторанти, ще допринесе за нашето списание и обратното. То пък ще допринесе за този интерес. Сега бих предложила колега Вин Фрагуската или да се включите. Искам да ми дадат думата, аз не нямам точка. Всички издобрете, аз мога се признявам да говоря пред такава аудитория, защото произхождам от факултета, който се занимава с природни науки, да, литературната част на ние си има такава. Така че се радвам да присъствам на това събитие. Изключително много се радвам да поздравявам
Data Science в Софийския университет и то е видимо, разпознаваемо, както чувам тук от добрите думи от всичките колеги, вероятно и което да се превърне в изписание, което да бъде сериозно цитирано. В 2015 година изпълнях една административна дължност функционален ректор по IT и също време въпроехме с тези вечерите на център, така че направихме доста преди това тази платформа за публикуване, електронно публикуване на списания, статии и публикации. Както това се значи да цитира вече, това е световен софтуер, който инсталирахме тук в университета с цел да го подпомагаме публикационната дейност, още повече, че в хуманитарната област към колегите, цитирането, оценяването на публикационната активност е съвършено различно от това, както го оценяваме в природната и кинопрактика. Самият професор Гаджиков, тогава беше заместник ректор, той казва, че не трябва време на винаги целата на нещо, време е за това да се адаптират хуманитарните специалности към цитирането и публикационната дейност, което се прави към хуманитарните науки. Това е една стъпка, всъщност това бяха мотивите да направим такъв сайт, на който някой все пак трябваше да започне да публикува и първи човек, че професор Станчева, тя ми се обади и аз казах, нека ще си помагаме и си помагаме, продължаваме да си помагаме в момента. Мисля, че списанието, както и преждеговорившите си изрази, е добре ориентирано и ще подпомага и учебната дейност. Тоест, младите колеги, които сега са студенти, биха искали по-нататък да продължат с занимават с кариера, като докторат и след това доценти професори, на Софийски университет извън него, могат да ползват това списание. Това е част от съвременните технологии, които се ползват, може да обичат и през телефоните си, когато е в Антон. Това е полезната част на технологията и публичността на това списание. Така че успех е на добър част на по-нататък на следващата 5 годишна, на 7 годишна, защото бъде цяло години също са важни. Доходим истински. Сега, може би ще се включи нашата колега, главна асистентка, тя, освен като редактор, има грижи и за Facebook страницата на списанието. Сравнително на кръвто знание, значи това ще трябва да кажа, че
в рамките нали, на, на системата, която последните 10 години е доста хора се пенсионираха, преструктурираха, много систите дойдоха при нас. Нямаме сладисти. Тази информация аз си нямам наистина и някъде се ме пропуснала, че самата секция така се казва. Аз нещо от друго мисля. Може би можем да... Добре, в смисъл по това, че има много студенти и те могат да ме намерят във Facebook, тъй като това вече така е активно използвано средство от всички нас и ние за това решихме да се представим и там, като периодично качваме статии с съответно някакъв визуален материал към тях и така получава се един хубав диалог между краткия текст, който все пак Facebook позволява и интересната снимка, която избираме. Във Facebook търсете колоквия Comparativa Literarum Pages и можете да всъщност да ни следите, след като изберете опцията да ни следите във Facebook. Всеки нов брой го представяме съответно с авторите, които са публикували. И сега много по-назад сме си искали какво интересните картинки, но това го зареждам. Да кажем, представяме събития, в които участваме. Ето това от конференцията на факултета по славянски филологии на мощни приспособяване, проведена на 24-25 април и която също имаше за фокус сравнителното литературно познание. Ето тук виждате една от интересните статии от предишния брой за рецепцията на Лорка в школата на Тесалоники с един интересен модерен портрет на известният испански поет. Така за... Ето една от статиите, които излезе така, че са много цитирани в CEO за трансцендентното, пак така с един мистичен пейзаж, който провокира визуално евентуален интерес и от хората, които седят във Facebook да прочитат статията. Тоест не е задължително да се влиза на сайта на университета, една алтернатива е това. И ето примерно интересно се получи за статията на професор Станчева как да компенсираме загубата на красивото. Там представената картина е на турски художник. Не мога да го прочета. Може би чух Борислава, трябва да помогне, защото на турски е дадено името. Шърча Катал. Чалатай. Да. От последната метрова в Истанбул с заглавие Beauty and the Uglies, която така кореспондира с текста, който професор Станчева е предоставила за списанието. Няма да... Така сами може да разгледате. Това е така едно предложение към тези, които ще предпочитат и този начин за запознаване с списанието. Само искам да кажа, тъй като професор Станчев представи всички нас, че така действително големият мотор на списанието е тя и просто прекрасно ни обединява и ангажира в този така толкова интересен проект, който запознава наистина с важни достижения в областта на хуманитаристиката и ни дава възможност и да се срещаме всички ние, които така обичаме литературата и цениме и работата на всички свои колеги. Благодаря ви. Честито и на професор Станчев за 3 годинки. За малко. Ами от редакцията ни тук виждам и Борислава. Нещо ще
ще ни каже ли Богослава Иванова, тя е наша докторантка, много специална за вулканистика, с тема върху албанска и турска литература. За нейните докторанти е от голямо значение да им бъде за свидетелство на подобно доверие от страна на преподавателите. И е голямо удоволствие да се работи по подобни проекти, особено като особено ако работата се изразява в редакторска и докторантурска, тъй като лично на мен това ми е интересна дейност. Наред с това, наистина се запознаваш по-подробно с научни текстове с сериозна стойност и сериозно значение, така че за мен беше наистина много интересно. Благодаря за тази възможност. Още повече, че така текст, който сега казали, беше свързан с Турция и да. За нашите студенти Борислава е един от примерите, че ние видим ли някакъв талант, някаква посадка, не допуска. Мисля, че редакцията, които сме тук, вече се включихме. Виждам една гостенка сред публиката от едно братско списание, професор Рая Зимова. Имаш ли нещо да ти кажеш? Заповядай. Не знам. Списанието е тук Балканик на Института по вулканистика при Българска академия на науките. Доставената дума. Не помня. Благодаря най-напред на редакцията на списанието за поканата и за тази инициатива да бъдат събрани не само автори, но и ред колегията и колеги от странични звена, така да се каже, за да може да става един обмен. Това е една прекрасна идея, защото ние свикнахме, че трябва да се гледаме през интернет, някой път не се и гледаме, понякога се чуваме, понякога се и четеме. Но друго е, когато се съберем, имаме прав контакт между си. И смятам, че подобни срещи са много полезни, особено когато е едно академично списание, което трябва да има своето развитие, което трябва да има публика, което трябва да има четящи и изследователски настроени хора, не само за нашето поколение, но и за следващото поколение, и от студентите, и да има едно развитие, което ми очакваме да има. И аз се радвам, че в последните години професор Станчев направи много усилия, за да има популяризация в сравнителното литературознание у нас. Защото ако се върна назад от годините, някои от балканските страни, както беше в Румъния в случая, имаха това поле, тази област, доста преди нас за отпочната и развита. Има други страни, като Гръцката, пък няма подобно развитие в тази област, но пък се привлича от нас, от България, от Румъния, сега, моето присъствие тук е, за да кажа колко се прегръщам и да се сътрудничам с литературното списание Етюд Балканик. Бих казала, че в последните няколко години, когато се разрасна мрежата на тъй наречения СТЕАО, вие го споменахте, Централна европейската електронна библиотека, от която се пазарува и която е достъпна в цялото земно кълбо. Най-положителното в както за Тюбълканик, така и за Лопия кооператива Литерарум
е, че повечето текстове са на чужди езици и те се търсят. Все пак не бива да пренебрегваме националния език, като българския. Затова използваме, когато респектираме онези понятия, онези заглавия, особено библиографски, от които са извън латиницата и запазваме както кирилицата, така и гръцкия, така и всички останали балкански и други езици, които да се четат такива каквито са. Значи това е една прилика, която ние, особено в балканска среда, обичаме да практикуваме и да има някаква по-голяма популяризация и по този начин да има четимост в света. И последно да кажа, че след последния конгрес по балканистика някакси съвсем се затвърди усещането, че някакси трябва да поделяме полето на издателската дейност между отделните списания, защото кандидатите са много, колегията е огромна, тематиките са обемисти от всякакъв характер и когато има сродни списания, които са тези двете, винаги може да намерим решение и да бъдем полезни. Благодаря, ако имате въпроси. Това е една школа в изданията на балканистична проблематика, да се запазва оригинал библиографски и евентуално да се преведе, но да имаме достъп до самите оригинали. Не случайно балканистите изучават балканските езици, изучават балканските литератури, балканската история, за да могат да правят с изборите директно. Искам да благодаря на професор Гергана Дачева, заместник декан на факултета по славянски филологии, че ни уважи. Ако искате да се включите, с удоволствие заповядайте. Не похвалите. За финал. Аз се извинявам, че разбира се, не можах да присъствам до самото начало и да чуя изключително интересни факти около това списание, но имах други ангажименти. Малко върна се по каналата и видях по каналата и се сетих, че имаше ангажимент, който беше по всички положения по-интересен от това, с което се занимава. Мисля, че всички колеги знаят колко е важно да имаме списания, в които да можем да публикуваме, особено по настоящите така административни задачи, които са ни поставени с списания с импакт фактор, с всякакви други, да, високи цели, които си поставяме в професионално отношение. Така че това изключително интересно, според мен, и специализирано издание по балкански литератури е добре дошло. Радвам се, че това вече тинди, да, чудесно. И се надявам да продължи да съществува още много, разбира се, както и желая здраве на колегите и на професор Станчева, така да продължавате, да имате сили да го поддържате и да го развивате, разбира се. За пореден път се гордеем с колегите от катедрата по индоевропейско общо и балканско запознание. Те винаги се поставят с високи цели и се правят блестящо. Така че желая ви здраве на всички. И ако имате други идеи, ние сме готови да ви подкрепим и да помагаме с каквото можем. Така че, знаете, нашите врати са отворени и заповядайте винаги, когато имате нужда от нас. Това от името на така сбора просто. Разбира се, от мое лично име, колегите знаят, че имаме съвсем приятелски. Колегиално отношение, така че желая успех на списанието.
списанието и на колегията най-вече. Да не забравяме и гледа за другия факултет, че това е 50-50. Ние писали, да. Някой трябва да го качи от това. Така е. Ако имате въпроси, ако искате нещо да обсъждаме, сега имаме още малко време. А бихме могли, да, и с малка почерка, донесли сме шампанско, за да обележим 3 годишнината, така че вино с балончета, сега да видим от това ще го отвори. И може да продължим разговор и на чаша. Да се да опитам само да е